Да. Подробностите ще видим в новините, уважаеми зрители. Няколко неща нахвърлях тук, но първо да ви кажа, че Илина Мутафчиева, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, на пряката ни линия, имаше възможността да чуе със сигурност изявлението на Борисов, което излучихме не в целостта му, няма как да го излучим цялото. Госпожо Мутафчиева, честит празник първо и като жена, и като майка, и вече влизам в разговора с тежките теми, защото освен жена и майка сте и политик, крайна сметка към днешна дата, има и тежки въпроси. Чухте Борисов, какъв е първия ви коментар по отношение на целият конспект, през който мина? От преговори през Асен Василев до червените рози, които много хубав картина днес видяхме на икономическия ви министър, който догони Корнелия Нинова, която му задаваше въпроси по време на парламентарния контрол и подари един букет с червени рози. Здравейте от мен. Честит празник на всички жени на първо време. Подаръка по случай празника не би го коментирала. Смятам, че това е решение на министър. Така е, направи впечатление на всички. Да не ги ухажвате политически, да са евентуални партньори. Да. Не мисля, че това е посланието. По-скоро посланието беше свързано с това, че има някаква приемственост между тези две фигури в това Министерство на икономиката и индустрията. По отношение на това, което каза господин Борисов, аз не бих се съгласила с много от нещата, които каза. Давайте в конкретика. Например, че искаме да не носим отговорност, а искаме да си разделим 50 на 50. Не, ние не искаме да си разделяме 50 на 50, нито регулаторите, нито министерствата. Всъщност това, което ние предлагаме, е да изберем, особено в регулаторите, като контролни органи, хора, които са с доказана експертиза, които не участват в и не противодействат на корупцията в държавите през своите действия през последните години. Хора, които имат доказан интегритет, доказана специализация в този конкретен орган. Така че ние не искаме да си разделиме между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България, регулаторите 50 на 50. Защото даже нашето предложение е да може и гражданския сектор да прави номинации и депутатите да можем да ги препознаем. Да участват в един публичен процес, хората да бъдат достатъчно спокойни, че наистина има критерии и се следват критериите при техния избор. И никой не говори за 50 на 50 разпределяне на регулаторите. Добре, тези преговори, които предстоят утре, нали така, утре официално стартират, не греша като давам този тайминг като старт. Ясно ли е за вас кой участва от вашата коалиция? Продължаваме промяната Демократична България. Лидери или освен лидери и други представители на коалицията, които не са на лидерски позиции? Към сегашния момент и решението, което имаме, е, че Продължаваме промяната Демократична България ще се представляват от Атанас Атанасов, Кирил Петков, Христо Иванов. Така че предстоят преговори. Асен Василев не към този момент. Не, парламентарни ще бъдат преговорите. Подлежи ли на обсъждане смяната на Асен Василев като финансов министър? Борисов преди ден каза, аз повече няма да го подкрепям. Аз не знам дали ще ми повярвате, но истински ви уверявам, че ние не си говорим с имена в момента. Ма не е ли крайно време? Ами не, не е крайно време, защото няма никакво значение дали Хикс или Игрек ще бъдат на този пост, ако ние нямаме ясна законодателна промяна, ако ние нямаме ясни реформи, които искаме, които сме предложили в меморандума ни, ако ние не спазваме тези неща, за които сме съгласили. Тук съм съгласна с вас, обаче ви давам друг контраргумент. Защо имената са важни на министрите? Защото вече колко месеца чуваме за оценка на министрите и в крайна сметка, когато се прави ротация, наистина звучи логично да се погледне през последните 9 месеца какво е свършено, както днес ще чуем равносметката от Министерския съвет, от премиера Денков в 14 часа. Между другото, тук да кажа, уважаеми зрители, може да гледате на живо по Нова Нюс. Но именно заради това не са ли важни имената в крайна сметка? Или просто оставяме един министър да работи? В случая не говоря за Асен Василев и за нито един поименно. Не визирам никой от този Министерски съвет, но ако един човек не работи, принципно ситуация, не е ли логично да бъде сменен с друго име? Абсолютно съм съгласна, че е необходимо да изчакаме оценката. За съжаление, все още от страна на академик Денков и Мария Габриел нямаме готови и финализирани оценки, така че и ние ги очакваме като парламентарна група.
Това говорене с имена малко почва да заприличва на реалити формат. И аз разбирам, че може би е интригуващо за част от хората, но за по-голямата част от обществото дълбоко вярвам, че са по-важни нещата, които се съгласим да правим заедно, отколкото да си говорим кой ще бъде следващия изгонен. Добре, и стигаме до момента, в който пак си говорим за часовника, който цитираме в ръцете на президента Румен Радев. И сега ще ви кажа кого цитирам, вашия колега Владислав Панев, когото включваме вчера от кулуарите. И всъщност това, което той каза, ми напомни за думите, пак цитирам Борисов, който каза, че виновни са тези самонадеяни хора, които в желанието си да покажат колко са велики ни тласнаха в криза. Един вид, че бързо сте дали оставка. Всичко трябваше да се реши предварително, кога, как и защо. Не знам защо за толкова неща не си държат на думата, а са се хванали, че на 6-ти трябва да се даде оставка. Можеше да се подаде в понеделник, вторник, сряда, четвъртък, когато сме уточнили. Защо го казва това? Защото в момента всъщност вече имаме план график за консултации и по някакъв начин, вероятно, преговорите между двете страни ще бъдат притиснати от време. Аз бих върнала крачка назад. Давайте. И бих казала, че от момента, в който ние предложихме меморандума, всъщност до момента, в който изпратиха документа от ГЕРБ СДС, минаха 2 седмици. Така че там със сигурност имаше забавяне в часовника. Това, че оставката ще бъде подадена на 6 март, беше ясно от още от юни месец. Така че аз не вярвам, че това, че ние не сме си изпълнили задачите и не сме седнали достатъчно време на масата, защото и едната и другата страна появяваше своего рода инат, не означаваше, че трябваше да се забави тази оставка. Напротив, за мен това беше абсолютно правилното решение. Тоест, не виждате резон в аргументите, че в момента ще бъдат притиснати преговорите от времето, което президента ще реши колко да ви даде, а вместо това да бяхте отложили оставката и да се договорите първо и след това да я подавате. Вижте, аз мисля, че имаме целият днешен ден, събота и неделя, преди за да консултациите, за да успеем. И всъщност, ако седнем и говорим конструктивно, тези 3 дена ще бъдат предостатъчно време. Много позитивизъм излъчвате. Дано наистина той да е, как да кажа, част от реализма, а не от оптимизма, който имате като човек. И сега с този празничен ден, не знам колко гладко ще тръгнат и не знам колко гладко биха приключили тези преговори, защото изострен тона, макар и вие да правите сякаш смекчаване и от стъпки, поне така привидно изглежда. Докъде обаче ще стигнат тези преговори, те първо ще проследим. Благодаря ви още веднъж, госпожо Мутафчиева, и хубав празник да имате. Уважаеми зрители, сега